надявам се да ни усмихне и да ни донесе ведро настроение. Освен това, пък има и своя кауза като инициатива. С пижама и пантофи в час. Така днес отиват на училище учениците от столичното 119 училище. Директорът Диан Стаматов обяви, че това е част от кампанията в училище уютно и безопасно, точно както у дома. Инициативата е за поредна година. Включваме Деси Жаблянова сега, която ще ни разкаже повече. Виждаме зад нея много деца, вероятно по пижами. Деси, здравей! Здравей, Лора. Да, точно така. Вероятно не. На 100% са по пижами. И мога да кажа, че за втора поредна година се прави тази инициатива и този път децата са още повече по пижами. Учителите също и наистина атмосферата е страхотна. Имат и пантофи, както самата ти обяви. Така са дошли на училище. Госпожо Михайлова, защо е важна една такава инициатива? Каква е основната й цел? Основната цел е децата да се почувстват уютно в училище, да се почувстват освободени, а не че са дошли само за да учат, да създават приятелства, да са по-близки един с друг и с учителите, разбира се. Настроението е много позитивно, всички са с усмивки, всички са настроени коледно, но и имат и контролни и класни, а те минават много по-лесно днес. Скъсява ли се дистанцията по този начин между учител и ученик, когато всички са по домашному? Да, защото всички се чувстват като у дома си и няма негативни усещания. Вкъщи на всеки му е уютно, на всеки му е приятно, всеки се чувства защитен, така че деца и учители, всички сме си вкъщи. Как е на училище по пижама? Удобно ли? По-свободно е, да. Направо от леглото оставаш и тръгваш? Да. Както съм легнал, така съм станал. И така съм отишъл на училище. За вас, как е тук по пижами? Много добре. Добре. Много добре. Удобно е и винаги се чувстваш комфортно. Само по пътя измръзнах почти. Добре изглеждаш сега. Смятате ли, че така би било по-хубаво, ако всички по-лежерно облечени и по пижами идвате на училище? Да. А това, че учителите са облечени по този начин, какво мислите? Създава много уют и е по-приятно за всички. Ученето става по-хубаво. Още повече. Още по-хубаво. Не ти ли е малко странно, че си по пижама на училище? Ами по принцип то зависи на всеки ученик. На всеки му е удобно, на всеки може да не му е комфортно. И за всеки може да е облечен както си иска, но е много по-комфортно да си по пижама. По-бързо ли дойде днес на училище по този начин? О, да, определено. Иначе губя 10 минути да търся какво да облека, че да е най-прилично, но по пижама става за 2 минути. В класната стая как се чувствате по пижама? Гледате ли се един друг или сте съсредоточени върху уроците? Ами, съсредоточени сме и е много готино. Пижама. Ами, тъй като днес всеки ден ходим по пижами, малко се разсейваме, обаче е забавно. И комфортно. Добре, благодаря ви, деца. Продължавайте всяка година. Ти щастлива ли си, че си по пижама? Да, създава толкова весело чувство из цялото училище. Така да бъде и следващите години да продължава тази инициатива. Е, освен и ние да облечем по една пижама и така да тръгнем за работа, мисля, че идеята би била добра. Так му щях да кажа, Деси, че зрителите ни да не се чудят, ако и ние решим и утре се появим, не утре, в понеделник се появим по пижами и пантофи. Благодарим на Деси Жаблянова за това, че ни заведе в 119-то училище и така, уважаеми зрители.